Имаме удоволствието днес да ви срещнем с професор Петър Стоянович и да представим една изключителна тема, която толкова дълги години е била под завесата, 150 години. Жените през април, непознатите герои на априлското въстание. Професор Стоянович, казвате, че целта на този филм е да се повдигне завесата на небрежната ни памет. Защо тази завеса е била толкова трайна? 150 години не са стигнали да разкажем историята на Райна, на Мина, на София и на Лаза. Защо? И какво открихте? Много обхватен този въпрос, да видим откъде ще тръгнем. Частичка от това е извадено на преден план. Райна княгиня не е непознат. С нея обаче, с нейното знаме, с нейните лични мъки, с нейната, до някъде с нейната по-нататъчна съдба, свършва онази връзка на съвременните поколения дълго време с априлското въстание в неговата по-широка обхватност. За нас, даже и за жалост за учебниците по история, за разказите в къщи, в училище и навсякъде, е напълно достатъчно да има героичен разказ. Този героичен разказ е мъжки. Това са хора, които мрътна в лично изкопаните землянки, гърмят с топчето на зли дол, имат свои така достойни образи в българската литература и така нататък. Но това всичкото е с мустак. Това всичкото е байрак с брада. Нямаме, поради факта на дълго продължаващия патриархат от една страна и от друга страна дезинтереса към женската история по принцип. Както по време на капитализма или как да кажем, по царско време, както се казва, още повече по време на социализма, макар че жената беше и труженик и строител на социализма, тя винаги остана по много странен начин в една съпътстваща роля на историята. Тя винаги принася черепа на Никифор, пък друг пие от него. Да. Тя винаги е вторична. Няма я героинята. Няма я. Ние нямаме Жана Дарк. Да оставим на страна, че няма. Да, разбира се. Ние нямаме, не сме имали до сега, хайде да накажем така, необходимост да извадим на преден план един отделен нов пласт на историята. И в това отношение, въпреки че аз съм силен противник на всякаква крайност, каквато да кажем и феминизма, смятам, че модерните времена дадаха поне това на нас историците, че отвориха едни по-актуални теми. Изведнъж се оказа, че неща, които преди десетки години в по-цивилизованата част на Европа отдавна са започнали да бъдат обработвани, примерно ролята на жената включително и в национално-освободителните борби на всеки една нация. Не? Най-сетне това дойде и до България и много се радвам, че разбира се, и до сега е имало книги, госпожа Катя Зографска беше написала няколко от тях. Ходейки сега и изследвайки тия архиви по места, трябва да ви кажа, че местните организации, музеи, библиотеки, даже общности, си пазят своите в един много хубав пиедестал на териториалната, регионалната памет. Но за жалост до сега не сме имали наистина някакъв опит да се обобщи или най-малкото покаже ролята на жената в един цялостен процес, в случая в процеса на априлското въстание. Какво открихте за тези жени? Какво ли не? Наистина ли са героини? В онзи смисъл, който казахте някога патриархалния, онзи, който е значим. Защото ще поговорим след малко и за свободата днес и за героизма днес, какво означава. По-скоро кенсъл култура и да се противиш, но онова там, този героизъм на онези жени, които казват, че са оцелели след трагедия. Не всички, далеч не всички. Но ще тръгна, ако позволите, от по-философското гледаще. Да. И то е именно разделението на героизма по полове, което е ужасяващо. Първо. Второ, разделението на героизма по ниво на заслугите.
гледам и моя собствен род и родовете, от които произхождам, те и до днес биха били напълно затрити, ако ги нямаше жените в тях. Жените са тези, които подготвят героя, които му шият знамето, които му кърпят потурите, които помагат да си прави джепане и пексимет, за да може да оцелее на позицията. Жената е тази, която го изпраща с китката. Тя е, която после вика свещеника да го опее, като го убият на позицията. Тя е тази, която е изнасилена, после отглежда децата. После строи следващата къща, евентуално, защото предишната е изгорена. И накрая тя, което е вече брънката към следващия момент, тя носи разказа. Жената е CD-то на революцията. Да го кажем по съвременен начин, малко грубичко. Тя е носителя на паметта. Онзи, нашия прадядо, него са го убили. Той е станал част от историята. Него са окачили на стената или на постамента. Той вече е част от една вечност. От тук насетне само цветя ще му носят, децата само ще го облажават, в единия строй бранници, в другия чевдачета, пионерчета, днеска някакви полусополиви, полуинтелигентни от европейски тип. Те всички ще отидат там и на някакъв празник, дали волю, дали неволю, ще му поднесат цветя и ще се облажават от неговата памет. А какво остава с бабите, лелите, чинките, внучките, тия, които всъщност уж като по-слаб пол са направили възможно да има разказ за онова време. Питате на какво се натъкнах. Ето на това, например, на почти липсващи, да речем, то ти трябва, няма как, мъжки фотографии. Но има фотографии на жените след това, всичките в черно, всичките белязани по някакъв начин. Къде с орденче, къде с реплика на знамето, къде пред къщите, доколкото са оцелели. Жените са тези, които са оставили даже и визуален спомен. Жените, след като биват бити, насилвани, затваряни и така нататък, са и първите сред бунтовниците, мъжки, женски, които всъщност поставят и въпроса за свободата и за бъдещето на България пред цивилизована Европа тогава. Това са ни женски групи, не мога да я кажа комитети, разбира се, групи от жени, които отиват и говорят с чуждите консули, разказват какво се е случило във всичките онези градове. Защо не го знаем това? Защо сме затънали в онзи мъжки героизъм? И тези жени сме приели. Защо? Героизма винаги е мъжки. Това е за жалост, една такава много странна историческа. Тя не е и толкова странна от гледна точка на психологията. Не, че да не го знаем. Знаете, нашия проблем, и особено в България, която имаше поне едно добро образование, ние сме до някъде образовани и някак си много държим да останем кресливо полуинтелигентни. Не мога да го разбера защо е така. Научаваме нещо малко, след което то ни стига напълно, за да запълним целия този вакуум, който всъщност знаем нещо за рай на книги, ние смятаме, че знаем всичко. За всичко. То и в учебниците. До там сме спряли. До някъде историята в учебника спира, за може би да не натоварва младия мозък с излишна информация, за да не задълбае в размисъл. И сега е така. Той сега, според мен, учебниците са пълни, говоря за модерно време, учебниците са пълни с много на брой, на обем, много излишна и трето, несвързана помежду си информация. Така че, какво да ви кажа? Да. Примерно в българското училище, мисля, за пореден път да кажа нещо, което винаги ме е вълнувало, много ми е важно, България винаги и българите ние, да се разбираме винаги в контекст. И до днес българските деца, поколения вече, продължават да смятат. И аз съм бил така възпитаван в онова училище, до 70-те и 80-те години. Ние първо не се възпитаваме в контекст. Ние смятаме, примерно, че само в България
има революционни комитети и борба за освобождение. Имало е нещо там, Босна, Херцеговина, Сърбия, нещо Гърция дори, нали? Нещо са правили. Но само ние сме тук революционери. Само в България имало батак, само у нас имало бой врат, нали, и заколение. Само у нас има Ахмет Ага, Мрашлията, нали, всичките тези неща. Наше лозунга свобода или смърт. Не, той е краден от гърците 1:1. Там обаче е православие или смърт. И искам да обясна, искам съвременните хора и моите деца да знаят каква е изконната. Ти трябва да обясняваш цяло едно общество между свобода или смърт и православие или смърт. Това са корени. Ето, такива неща трябва да се учат, а не да го наизусти като патица, която е събрала храната, която е подхвърлена, и после да я и да има патриотарщина, а не истинско познаване на историята ни. Ето, тук що отворихте тази врата. Ние наистина не познаваме, но пък много патриотарски защитаваме този план. Така. Ето, имаме Райна, имаме, но нищо не знаеме за нея. Кажете ми, какъв е героизма на днешното време? Ако можем да направим препратка говорим за априлското въстание, за смелостта на тези жени, за героизма на тези мъже, а героизма на нашето време в какво се състои? На две ще разделя нещата, защото мога да ви отговоря и съвсем лично, но все пак трябва известен оптимизъм да вложим в отговор. Гледат ни хора, да. Никоя епоха и поведението на нейните герои не се повтаря мотамо, копи-пейст, както биха казали днешните. Така че ние такава форма на героизъм няма смисъл да търсим. Важно е в принципа. Питам се, ще останем, мой отговор ще остана само на ниво въпроси. Питам средно статистическия 20 годишен човек днес или 30, но не повече. Той би ли бил склонен да напусне своето удобство в името на една цел, на един копнеж, който засяга не него лично, а това над него? Държавата, общността, Бога. Второ, съгласен ли е той или тя, разбира се, да се жертва за своите близки, не само роднини, но и комшии, но и хора, които не познава, с които е свързана единствено чрез връзките на националността. Трето, съгласен ли е да легне на земята и да остане там и някой да се качи върху него, за да полети? Това са най-малките неща. Тези неща ме вълнуват и тъжно ме вълнуват, защото знам какъв е отговора. Това е героизма на днешното време, да успееш по някакъв начин, слава Богу, отварям скоба, слава Богу, ние не сме принудени все още, и дано да няма нужда, да ходим директно в сраженията, но е напълно достатъчно да възпитаме у себе си осъзнато и осмислено най-вече желание да направим саможертва. По какво няма никакво начин. Това е, може да е време, може да е пари, но няма как да е само това. И, разбира се, личен ангажимент. Това на този етап, в 21 век, в който ухолството ще ни задуши, а бездушието ще ни довърши, е напълно достатъчно. Просто по някакъв начин за секунда да вдишаме някакъв въздух извън корекома, в който ни е скарало нашето удобство. Много удобно живеем, да. И този катаклизъм, който... Много отдавна няма кръв. Именно. Не бих искал да има, но всичките велики поколения на света са възпитавани чрез катаклизми, а не чрез удобство. Всяка цивилизация се сменя чрез война с друга. Исторически факт. Катаклизми може да е всичко, не дай Боже. Ние в момента стигаме до там
части от човешкото племе да плащат, за да гледат по интернет примерно извращение с убийство на животни и понякога и деца, за да имаме надграждане на кефа си. Да. Ако тези хора ги вкараш, да кажем, в И преживяване на разрушаващите ужаса. къщи на Ленинград или на Берлин, говорим само за Втората световна война, да не отиваме назад, да преживеят само 1-2 Да. дни или една седмица, да се хранят с сварени котки и да се чудат откъде първи ще ги убият и ще ги размажат, мисля, че тази напредваща перверзия ще се намали, но пък ще е вече късно за много други неща. Затова не искам да пожелая по никакъв начин да минаваме по лошия път. Но ние сме вече на една пътечка от него. Виждате много добре как света се променя и как сме нон-стоп сме последните 4 години на ръба да ни се случи нещо, но пак се разминаваме. Да. Това е защо? Даже... Защо според вас? Заради този конформизъм, който съвременният свят изпитва. Заради това удобство някакси успява да се впише и да оцелее дори в този момент на ръба. Тук що казахте за Втората световна война. Мислите ли, че човечеството няма да преживее това? То се измъква сега. Все на ръба на нещо. Следваща война ли питате? Да. Дали? И какъв герой ще бъде този човек? Колкото и от опит го знам, но трябваше да стана по-стар, за да го осъзная, колкото по-отдавна не са те шамаросвали вкъщи, толкова повече си убеден, че шамарите не болят. И затова, колкото повече европейската цивилизация поне се отдалечава от войната и въобще от катаклизма, както казах, толкова повече всички ние сме склонни да смятаме, че тая работа е на смях, както игра на стражария паши, на фунийки и такива други неща, които играехме в детството си. Все едно маркираме. Да. Маркираме военни действия, но те не са до нас. Да. Така че всичките тези неща са важни. За жалост има и още нещо, което забелязвам. Водачеството и у нас и в света е на ниво, което и средновековието, и капиталистическия период не биха търпяли за хора, които да ръководят обори и конюшни, камо ли да са начало на държави и общности. Половината от тези хора биха били бити с къмшици и биха били изгонени от пределите на съответната държава или град поради некадърност и биха взели следващите хора. Поради постепенното израждане чрез комфорта и така оглупяването, общото оглупяване, ние търпим все повече и повече, смятайки, че това по този начин разплождаме демокрацията. Това според мен е убива в най-голяма степен. Какво следва от този сценарий, за който говорим? Нямаме героизъм. Той се случва само ако някой в социална мрежа се изяви и каза: хоп, ето, успявам да кажа нещо без да ме канцелират. Някой отива, развява някакво знаме някъде. И това е някакъв... Това не обесценява ли героизма изобщо като понятие? Хората, говорейки с вас за този конформизъм, в който живеете, в това удобство, всеки, който вдигне ръка, нещо каже и се смята за герой. Ето, успях да пробия тълпата, масата, общото мнение. Всички трябва да мислим еднакво. Ако някой каже нещо различно, е герой. Проблема е, че ние, че сме много смразени, е ясно. Въпросът е, че в един момент се оказва, че има огромно разделение между причината на героизма. Един е герой, защото харесва Путин, друг е герой, защото не харесва Путин. А размиването на добро и зло, съответно това е, нали, спрямо Израел е също, спрямо дядо Дончо в Вашингтон е също. И така нататък, нали? Кой обича това, кой обича онова. Това означава, че има една много голяма криза и тази криза вече е истински опасна и почти непреодолима. Това е невъзможността да се отсява доброто от злото. Защото все пак, колкото ще да е
напреднало безбожието, колкото ще да е напреднал релативизма въобще в оценката на околния свят. Имаме много основни неща. Имаме 10 Божии заповеди. Сложете ги върху всяка религия, всеки има някакви заповеди. И те всички са в една посока. Справедливост, яснота и така нататък. Несъздаване на кумири и прочее. Щом това нямаме, това е най-голямата заплаха, защото това означава, че къщата ни вече на едни много гнили темели, на едни много гнили основи. Нагоре може да е прекрасно, може да е красиво по-чеховски, може да е умно по-шопенхауски. Келфайда, че утре, даже без да се разтресе земята, тая къща може да се срути. И като се срути, и накрая даже като се срути, всеки ще каже това е за добро, други ще каже това е за лошо. Това е за лошо, да. И така че, питате ме, героизма. Няма в този смисъл, няма героизъм. Всички сме, поради факта, че вече живееме в много затворени, малки социуми, оцелявайки, нали, къде е лесно, къде е духовно, къде и двете. Ние по същия начин възприемаме и онова навън. Нали. Ние няма как да сме герои за всички. Ние искаме да сме герои за много определена малка група хора и знаем, че за другите никога няма и да стане. Няма... едно време старите майстори го наричаха киреч, това, което е варовия разтвор, който държи камъните, нали, спойката. Това го няма. Камъни все още има. Ще видите и умни, и глупави, и руси, и зелени, пембени и всичко останало. Нали, имаме. И като нация имаме даже изключително интересни хора. Напълно на европейско и световно ниво. Но спойката няма. Като погледнете други нации, и поляци, ако щете, и турци. Има повече общество, ние имаме наистина спойки, ние имаме групички. Тази у нас. Да, ние сме... Дори на Балканите не успяваме, пък това вече е друга тема. Защо на Балканите не успяваме и защо сме вече в тая битка за Северна Македония. Какъв героизъм имаме там? Ще отворя и тази тема. Ако позволите. Тъй като е много актуално. Симпатично прескачане от Атак Деве Баир. Да. Аз лично съм напълно лишен от илюзии по отношение на Република Северна Македония. Работил съм и във Външно министерство, нали, продължавам да бъда историк, имам много приятели от сами и от там, нали, граничната бразда. И обективно погледнато пък във Външно и преживях целият първи период на адаптация на българо-македонските отношения. Абсолютно съм убеден, че от тези хора, иначе мили, симпатични, вкусни, приятни хора, не можем да очакваме абсолютно никакво разбиране за тяхното българско минало, поради простия факт, че те 3 поколения са били индоктринирани, възпитавани, гладени с ютия, поливани, ашладисвани, за това, че те са други. Представете си, че утре дойдат при вас хора, които непрестанно искат да ви убедят, че вие сте мъж. То може и така да е било. Извинявайте, че за вашия пример казвам го, нали, бесник, или за мен, че съм жена. То може и така да е, обаче това означава тези хора, 3 поколения, да вземат един пистолет и да се грънат в главата. Никой няма да го направи. Няма да го. И затова смятам, че спора с Македония, с Република Северна Македония, разбира се, че трябва да продължи да е наличен. Разбира се, че трябва да има непрестанно комисии. Непрестанно трябва да им се набива в дебелите глави това напълно обективно българско минало на тази територия и на голяма част от това население. Там не живеят само българи, никой не са живели само, но преимуществено. Но да смятаме, че имаме право на оптимизъм, е голяма заблуда. Дано някой да не живее с надеждата, че някога някой ще
признае това. За това съм, да им се извиват ръцете до последно, да им се обяснява, да им се набива в главата, ако ще с каменарски чук. Да. Така да се каже, да проявим героизъм сега, в 21 век. Героизма ни, връщам се, Да. защо според вас може да има героизъм и по тази тема. Самия факт, че българската нация, от една страна, голяма част от българската нация, българската държава в продължение на няколко правителства, с изключение на едно-две, които щяха да ни продадат за жълти стотинки за малко, успяха десетилетие вече и нещо да поддържат един относително еднакъв курс по отношение на външната политика към Република Северна Македония, е героизъм според мен. Нали? Да, героизъм е. Нали? Да, затова Аз съм дълбоко учуден тази тема. Това е героично героизъм. Макар, че приливи и отливи има големи и всичко остава. Това. И добре, че е национална тема, добре, че пак е пълно с байраци и с четници и всичко останало, никой не смее да мръдне, нали, как да кажем, по сандански паница линия, нали, някакси да се изплъзне от улука на националния сговор. Нали. Не казвам, че това няма да стане, но и Македония става все по-безинтересна тема, първо поради факта, че рано или късно албанците ще свършат нашата работа вътре. Второ, защото рано или късно, според мен все пак, недействащата икономика и тяхното обсадено положение ще решат тези проблеми преди нас. По естествен начин, без нашия героизъм. По естествен начин. Но тъй като аз съм чувал и съм бил много дълго време в компанията и на Арбен Джафери, и на всичките техни мислители, истински мислители от 90-те години още, и късните 90 и така. Аз знам много добре, че там не е само онази прослойка, която мрази българщината до гроб. Въпросът е, че нито международната заедница, нито сега управляващите там някога ще признаят, че тази работа трябва да се реши по един друг начин, който ни е много по-близък. Затова бих казал, че 3 неща ще продължат този героизъм. Едното е нерви, едното е исторически непокизъм и третото е непрестанно да се правим, че всъщност няма такъв проблем и да си продължим. И да си продължим. Разбира се. Какво е необходимо на България, за да може сега в съвременния свят наистина да бъде със самочувствие, с така героичност към новите процеси, които предстоят и новите промени? Какво мислите? И защо можем ли сега да имаме героичност в това време? Говорихме тук много за конформизма, за това как не успяваме да се устояваме, но все пак някакъв план, нещо, какво може да ни запали? Не знам. Да проявим характер, така да се каже. В едно време, в което не да тръгнем на война и да развеем байрак, но знам ли, поне някакъв революционен план да има. За нещо, за промяна. Мислил съм си, не точно в тази посока, разбира се, кои са областите, в които България истински може и трябва да опита да пробие своята относителна слабост. Тя на моменти наистина е слаба в налагането на своята гледна точка, на своята същност. Колкото и да е странно, може би за мнозина, първото и най-силно наше оръжие е културата и изкуството. Наистина прозвуча странно. Имаме ги. Как да ви кажа, ние по някакъв начин цял живот искаме да произвеждаме космически ракети и компютри, а имаме неща, които са истински добри, да не кажа почти забележителни, в сферата на духовността. Никога няма да произведем по-добри компютри от когото и да е, няма да произведем немски автомобили, няма да произведем японски водорасли, но можем да произведем духовност, която може да засенчи всички тези неща. Не го правим, не управляваме добре тази сфера, въпреки прекрасни хора, които са минали от там, за да опитат.
Това е от една страна. От друга страна, ние продължаваме да смятаме, че можем да играем някаква роля, грамадна роля, в международен план. Както имат мнозина хора все още, някакъв спомен, как ние сме го играли по време на комунизма. Само, че, нали, за да играеш тази роля, трябва да имаш Съветски съюз, трябва да имаш СИВ, трябва да имаш едни пари, които се наливат единствено и само в тази посока, за да можеш, примерно в Близки изток и в Африка, защото друга да не сме имали някаква тежест, нали? Да имаме този вид неочервен колониализъм или опит за такъв, някакво влияние. Това време няма да се върне. Няма кой да инвестира по този начин в нас. Нали? Няма защо да се смеем. Така че онова, което можем да направим, мисля си някакъв резервен вариант, това е да бъдем изключително активни, пробивни и успешни регионално. Това е напълно достатъчно. Напълно достатъчно е България да бъде един сериозен лидер, не лидерът. Ние винаги искаме да сме в суперлативната форма. Нали? Ние винаги играем бридж в голям шлем. За нас няма по-малко. Нали? 2 кари не можем да играем. Ние играем винаги голям шлем. Не, да сме лидери или един от лидерите в Югоизточна Европа, на границата с Азия, много близко до Северна Африка, много близко до важното Средиземно море, на кръстопътя между Турция и Европейски съюз, между нали, Украйна и части от Русия. Това е напълно достатъчно ние да оправим своята малка кочинка, толкова симпатична. Освен, че е красива, слънчева, вкусна и всичко останало. Ние това да направим стигани. Това ще е нашия героизъм. Може ли така това би било какво би било стойност за нова Бузлуджа, нали, да го кажем. Нали, такова да. нещо, такова или шипка. Нали. Наистина. И не мога да разбера защо хората, които се занимават, защото нямат какво друго да правят, у нас се занимават с политика и така, смятат, че мислят стратегически. Според мен те трябва да се концентрират върху тези няколко основни неща. И това е напълно достатъчно. Плюс, разбира се, едно добро и радващо българина стопанство, което да му прави живота песен. Защото ние хем можем да пеем, хем имаме хубави думички, хем умеем да свирим. Не ни се получава песента. Другите неща ги имаме. Не умеем да композираме цяла. Това искам да можем. Да. Искам да се превърне в композитори. Да. Това ще бъде чудесно. Много ви благодаря, професор Стоянович. Жалко, че времето ни е толкова кратко. Благодаря и на вас, че бяхте с нас и се надявам да сте научили много ценни уроци не само за априлското въстание, а и за това какво означава да бъдем герои сега.